екскурзовод. Добре дошли в Казанлък. Тръгваме с детето рано сутринта, защото кака екскурзовод. Имам си дори бадж. От агенция Зенит Travel Плевен ме поканиха днес да водя групата до Казанлък. Много бях напрегната, няма да ви лъжа. Разказвах им някои неща, оправих се. След няколко часа вече сме в комплекс Дамасцена. Тук се случва процеса по произвеждането на розовото масло, а това е спящ лебед. Децата сами си правеха сапуни и след половин час, като изсъхнат, идват и си ги взимат. Само че нашия вече друго дете го беше взело, явно много му е харесало и ние останахме без. Опитахме торта с рози, малкото ме нахрани с сладолед, видяхме декоративни рози и много впечатляващи неща, но аз искрено се изненадах, когато видях, че в комплекса продават от моите четки за зъби. Говорила съм ви вече за наноби, които са импрегнирани с злато и сребро. Антибактериални са и са перфектни за всяко пътуване. А вие, за да не ходите до Казанлък за тях, продават ги в Лили и ДМ. Набрахме си цяла кошничка маслодайни рози. Прекрасно е, запазете си датите с другата година през май и юни. Този шоколад може да го пропуснете. Качваме се отново в автобуса и отиваме към Казанлък. Бяхме ли много гладни или това бяха най-вкусните дюнери, не знам. Опитах лимонада с рози. За всеки път ни купихме по едно сапунче като подарък, а изненадата за деня беше руската златна църква. Спряхме на шипка за биволско мляко, а вие яли ли сте биволско мляко? Много снимки ще видите в Инстаграм, а ние благополучно се върнахме в Плевен и тук е време да ви кажа: обичам ви, чао!